Това е индианска флейта и сега докато свирих има доста вятър. Тя не обича много вятър, защото е трудно да се свири. Обаче се сетих всъщност, че благодарение на трудностите израстваме. Благодарение на болката придобиваме търпение. Благодарение на болестите почваме да се интересуваме от нашия организъм и почваме да се лекуваме. И всъщност от нас зависи. Някои се отказват да се борят и да се лекуват, а пък други полагат усилия и всъщност преодоляват вятъра, намират нови начини. И от друга страна, колкото човек тръгне по-устремено, целеустремено към духовния път, по духовната пътека, към духовната цел, толкова по-трудно става от една страна, като един самолет, който като засили движението си, съпротивлението се увеличава. И това са естествени процеси. Така е пътя към просветлението. Избрах тази тема, защото виждам, че малко се говори, много се говори за йога, а всъщност крайната цел на йога е просветлението. Имаме 8 степени, които не са като стъпала, просто едновременно може да ги практикуваме и последната 8 степен, това е самадхи в йога. И тази степен винаги е била като основна цел във всички духовни традиции по различен начин казани. Нали? В християнството е възкресение, да кажем. В суфизма е фана фи Аллах. Има се терминологии, обаче в основата това е било, винаги е било едно и също нещо. И това нещо няма как да се изрази с думи, затова и малко се говори за него. Това се преживява. Въпреки че аз ще се опитам да говоря на тая тема, колкото и каквото и да кажа, ако човек не практикува някаква духовна дисциплина, ако не се стреми към това да отиде отвъд ума, да влезе в състояние на неум, да отиде оттатък мислите и да навлезе в едно пространство на, да кажем, на сърцето, където няма мисли, има едно усещане за пустота, ако използваме терминологията на будизма. Въпросът е, че винаги има шанс да стигнем до това място без място. И една от първите крачки е човек да открие своя духовен учител. Това е другата тема, за която искам да поговоря. И понеже сме в морската градина на Варна, като дойдох, се сетих за една от любимите ми случки, които съм чел в живота си. И това е разказа на Омрам Михаил Иванов. Може би сте го чували. Това е една личност, която става по-известна във Франция, в Западна Европа, отколкото в България. Един от най-известните ученици на учителя Петър Дънов. Той идва от Македония, но детството си и младините си е прекарал във Варна. И в спомените си, свързани с учителя Петър Дънов, който по-късно става негов учител, разказва как един ден се разхождал в морската градина и покрай него е минал един човек много целеустремен, просто усетил вятъра, когато е минал покрай него и го е направил изключително силно впечатление и нещо в сърцето се усетил, че тази личност, която е минала, не е била обичайна и даже се досещал кой е, но това му се е потвърдило на следващия ден, когато е отишъл на гости на тази личност. Оказва се, че това е бил учителя Бенса Доно, който по това време е екстрадиран във Варна, заради това, че в София е разколебала младежта да ходи да воюва, да ходи на война. Правителството го интернира за известно време тук в хотел Мусала в центъра, който сега все още носи това име, една емблематична сграда на Варна. Там е живял на последния етаж. И на следващия ден Михаил Иванов отива при него, той е бил на 17 години тогава. И всъщност разбира, че тази личност, която е минала покрай него предния ден в морската градина, е бил учителя наистина. Имала е вътрешен усет, че това е той, но не е бил 100% сигурен.
но това е бил той и това е една от срещите в живота му, която е променила завинаги неговия духовен път и живота му, защото по-късно става негов последовател и отива в Варна, в София, от Варна в София отива, там живее, за да бъде по-близо. Знаете, че учителят е бил създал като малък ашрам общност в сегашния квартал Изгрев. И там е било всъщност края на София. И е било много хубаво, защото имало гора и са посрещали слънцето сутрин. И оттам този квартал носи името Изгрев, защото са посрещали слънцето всяка сутрин. И исках да кажа, че една от най-големите благословии преди просветлението, това е човек да намери просветлен истински учител, да срещне такава личност. Тази личност може да му ускори изключително много развитието и еволюцията. Защото в йога традицията гуру означава този, който носи светлина и разпръсква мрака. И това не е само някакви приказки или нещо философско. Имах щастието да го преживея сам. И срещнах такъв учител, който за мен е просветлен и мога да напиша цяла книга за тая среща, нали, по-късните ни взаимоотношения, но пък нося негови книги. Това е една книга, която препоръчвам, казва се Садхана. Това са извадки от негови лекции. Той се казва Перица Георгиев Кану и може да се гледали някакви видеа в YouTube. Идва от Македония, но повече от 30 години живее в България. Аз имах щастието да го срещна на Рилските езера. Не съм бил в морската градина. Обаче това, което почувствах, беше може би същото, което и Михаил Иванов е почувствал, когато Петър Дънов е минал покрай него. Разказваше за духовния учител. Неговия духовен учител е Шри Чинмой всъщност. Често тук се правят концерти във Варна и не само. И неговата лекция беше за Шри Чинмой и за духовния учител по принцип. И когато почна да разказва, след 2 минути се оказах пред него с едно, без да разбера как е станало, като някакъв магнит ме привлече, нали, несъзнателно. И всичко, което казваше, беше все едно нещо много близко до сърцето ми, все едно нещо, което винаги съм търсил да чуя от някой или да усетя такава енергия. Не е задължително човек да говори. Има един случай в Индия, един духовен учител, почти нищо не е говорил, само е седял и е медитирал. И се разчува из Индия и почнали да идват стотици хора около него и просто да седят и да стоят в неговото присъствие. Без нищо да каже, просто нещо отвътрешно са усещали, което отвъд думите, отвъд мислите. И по такъв начин ги е привличал хората. Има различни методи. И гуру казваше, че просветлението за всички е едно, обаче се проявява по различен начин, според натурата на този, който го е постигнал. И този учител в Индия просто е стоял, нищо не е говорил, просто е медитирал и излъчвал. И така се е случило, че в живота му, в края на живота му, един човек е дошъл и го е убил. Застанала пред него с един нож и този учител е разбрал, че ще го убие. И почти по никакъв начин не е реагирал, само му е казал, че да знаеш, че ти си аз. И този го е убил. И така се е заминал учителя. Като на дела е доказало и своето учение, което е било в мълчание. Дори пред смъртта той по никакъв начин не е реагирал. Само му е казал една много дълбока мъдрост, която единствено човека ако получи просветление, може да разбере в нейната абсолютна дълбочина. Аз съм ти и ти си аз. Интелектуално може да го кажем, нали? Може да си помислим, да, нали? Имаме общи органи, дишаме всички, нали? Имаме нещо общо.
но човек трябва да го преживее много дълбоко, да разбере кой е той всъщност и тогава може да разбере и това изречение още по-дълбоко, нали, отвъд интелекта. Понякога е нужно и да мълчим, не само да говорим. Но да, ако ми позволите, ще отворя някъде да имаме като едно послание. Просто 2 реда ще прочита, да видим какво ще ни се падне. Да му отрежеш ръката, за да вземеш ти хляба. Съревнование, борба, налагане, агресия, лукавост. Мисля, че това са ценностите. Всички ще ви кажат, че това са ценностите. За тях това са ценностите. Да бъдеш по-лукав от другите, да ги прецакаш, да станеш пръв, да изядеш големия кокъл и те да не знаят. Най-големият тарикат ги прецака всички останали и спечели на тото. И накрая умря нещастен. Когато умираше, плачеше, викаше: не, искам да си я нося Нобеловата награда с мене. Смъртта взима всичко, което егото мисли, че притежава. В един момент мислите, че имате пари, къща, имате някои ценни неща, и иде смъртта и хайде, батка, събери си вещите. Не, остави ги тези неща. Ама чакай, какво да нося? Нищо няма да носиш. Ще оставиш и това, което мислиш, че е твое. Това тяло ще го оставиш. Няма нищо да вземеш с тебе. Затова се казва, че смъртта само твоята, че в смъртта само твоята медитация идва с тебе. И преди малко говорих за този човек, който са го убили и той нищо не е казал. Сега отворихме на подобна тема и наистина е така. Куру казваше, че не е нужно да си губим времето. Беше голям практик и като млад е практикувал хата йога 10 години. Всеки ден по 8 часа, 4 часа сутрин, 4 часа вечер. И така 10 години беше казал, че се е превърнал като в един затворник между 4 стени. Той е израснал в Скопие, там е завършил художествената академия. И е професионален художник. По ирония на съдбата, днеска ми е първата изложба във Варна. Не знам дали сте видяли картините в залата, където се провеждат другите практики. Но това са, нали, мои картини. Започнах да ги рисувам тая година и никога през живота си не съм мислил, че ще рисувам. Гуру беше художник, гледал съм му картините, ама дори не съм си помислил, че ще рисувам. И това е така като още едно доказателство, че когато се доближиш до личност, която е имала истинско преживяване, тази личност дори да не ти говори, защото Гуру никога не ми е говорил рисува или свири на флейта, просто с неговото само присъствие човек по някакъв начин се трансформира и на невидим план нещо става с аурата му. Учителите работят по такъв начин. Ние не ги виждаме какво правят, обаче може да ги усетим. И обикновено, ако човек е дълго време до такава личност, по някакъв начин неговите таланти започват да се разкриват. Всеки един от нас абсолютно с 100% има някакъв талант. 100% има някакъв талант в себе си, обаче тъй като не слушаме гласа на сърцето, слушаме интелекта и записваме в университета нещо, което родителите ще ни кажат или което се смята, че ще ни донесе много пари. И вместо да запишем да учим рисуване или музика, записваме финанси или право. Не, че има лошо финансите или право. Въпросът е, че много рядко слушаме гласа на интуицията. И защо е така? Защото сърцето на хората е затворено. Много сме били наранявани, много нас са наранявали, много ние сме наранявали други хора и по този начин сърцето се затваря и не може да го чуеме.
а пък всъщност там живее душата на човека. Има човек, има душа. И сега много ясно ще се види, когато изкуственият интелект навлезе дълбоко в живота ни, почва да навлиза. И ще се види разликата между човека и робота. Човек има състрадание, има интуиция, което изкуственият интелект и робота никога не може да го достигне. И всъщност идеята е да развиваме интуицията и състраданието. Още преди 2600 година Буда има голяма заслуга за това да започне да говори на хората, че трябва да развиват и състраданието в себе си. Преди него хората са медитирали, минавали са високи нива, но никой не е говорил за това, че съзнателно може да развиваме състраданието вътре в нас. По този начин развиваме любовта и дори да не медитираме, ако ние сме съзнателни, внимателни към всичко, което правиме, нежни, мили, добри, съзнателно да го развиваме това нещо, може да достигнем високи нива, които други са достигнали само чрез медитация. Но само чрез медитация не става. Трябва да имаме едно съзнателно отношение към всяко едно нещо в живота ни. И аз в 11 години бях при гуру и съм му гледал всяка една стъпка, всеки един жест, всяка една дума, което е казал. Бях доста суетен, много четях книги на времето. Имам голяма библиотека и като почнах да чета на 20 години и не спрях да чета много години наред. И бях развил доста света, беше ми ясно всичко. Обаче, когато срещнах гуру, всъщност разбрах, че има нещо отвъд интелекта. И интелектът е като едно малко джудженце спрямо просветлението и това, което може да постигне една просветлена личност. И всъщност това го показва и има една поза на Шива, Тандава, т.е. Шива танцуващия, каза се изправил единия му крак е настрани и танцува, а в краката му стои едно джудже, което всъщност представлява егото на човека. И Шива всъщност, просветления учител, душата, танцува върху това джудже. И всъщност цялата идея е да трансформираме егото, защото ума на човека се изразява чрез егото. И всъщност по този начин заглушава гласа на сърцето, гласа на душата му, интуицията. И оттам е цялата битка, нали? В исляма я наричат джихад, ама истинският джихад всъщност е борбата с нашите несъвършенства, с суетата, гордостта, гнева, завистта, всички негативни качества, които са останали в нас още от животинството, а и сме развивали през хилядолетията. От друга страна пък са талантите, всички добри качества, нали, състраданието, любовта, добротата. И битката е между тези две неща, между белия и черния вълк. Нали. Не знам дали знаете тази история индианска, където внука си говорил с дядото шамана и шамана му разказвал една приказка, че във всеки един от нас живее по два вълка. Един бял, един черен. Единият е всички тези негативни качества, които сме натрупали, а другия са всички тези положителни качества. И те два вълка винаги били в борба. И внука питал дядо в крайна сметка кой побеждава. И шамана казал, побеждава този, когото храним. Зависи от нас. Духовният път не е лесен. Просветлението е много високо ниво. И всъщност Гуру казваше, че просветлението не е последната степен в нашето духовно развитие. Когато човек постигне просветление, което не е трудно, но не е лесно, оттам нататък започва трудната част и оттам нататък става истински духовен ученик. И трудната част е да интегрира просветлението в живота си. Има една дзен притча, дето имало един дзен учител и
хора са дошли да го видят, но в градината видяли един, който е цепил дърва, нещо е правил в градината, градинарство, носило и вода и го питали: искаме да видим дзен учителя. Той казал: добре, след половин час отидете там, ще го видите. И те седнали, след половин час отишле на това място и се появил същия учител, който са видяли в градината. И били много учудени. Ама вие не сте ли градинара? Той казал: да, когато се видяхме, аз бях градинара в този момент, но сега съм учителя. Затова се казва в дзен, че преди просветление цепих дърва и носих вода. След просветлението цепя вода и нося дърва. Това е дзен клан. В 5:30 ще има една практика, която се казва интензив просветление, живей директно кой си ти. Тя директно е свързана с двете традиции – дзен, будизъм и йога. Ако сте тук, заповядайте. На 45 минути продължавам. И там хората работят по двойки и се питат: кой съм аз? Кой съм аз е въпрос, който на времето има един духовен учител, Рамана Махариш се казва, в Индия. Отишъл в една пещера и години наред медитирал върху този въпрос: кой съм аз? Питал се: кой съм аз? След години получил просветление и станал много популярна личност. До ден днешен е известен, има шрам в Индия. Това е свято място, където хора от цял свят идват да го посещават. Благодарение на този въпрос: кой съм аз? Кой съм аз е също и дзен клан. Дзен кланите в дзен будизма са кратки изречения, които нямат логичен отговор и се дават на учениците да медитират върху тях, за да могат да отидат отвъд ума. Отговора на тези въпроси е отвъд ума. По същия начин традицията в суфизма е свързана с Настрадин Ходжа и неговите притчи, такива смешни, интересни истории. И всъщност гуру казваше, че кланите в дзен будизма и притчите на Настрадин Ходжа в суфизма се дават на учениците да медитират върху тях и да откриват отговорите на тези притчи, кратки изречения, които не са логични. И затова в същността си всички мистични течения, те се на външен план са много различни. Да кажем, исляма няма нищо общо с културата на Япония. Обаче мистиците във всички духовни течения се събират на едно място, защото всъщност мистичният опит, който преживяваме, е един за всички. Независимо как го наричаме, нали, има различни терминологии в различните духовни течения, но мистиците са братя и те са приятели в една друга по-висша сфера, където няма разлики. И затова, нали, в миналото, ако вземем историята на България, се смята, че богомилите, всъщност част от богомилите в България са приели суфизма, когато идва тук, защото са видяли много общи неща, а и са били приятели, имало е среща, нали, богомили са ходили в Цариград тогавашен, имали са контакти и са обменяли духовен опит. И затова, според мен, днешната епоха е епоха, която ни помага и ни позволява да вземем най-доброто от всички мистични течения и духовни учения. От една страна, когато си изберем някакъв духовен път, е хубаво да го следваме стриктно, да не ходим там, тук, нали, от това едно да вземем, да си правим трипове от различни, нали, по-малко повърхностно, да се докоснем от някакво течение и да отидем на следващото. Ако едно течение ни е на сърце, е хубаво да го следваме стриктно и да не се занимаваме с други неща, докато имаме резултати. Когато направим няколко крачки, вече може да се отворим към другите мистични пътища и да разберем всъщност, че това, което от памти века духовните учители са говорили, са показвали и са учили хората, и било едно и също нещо, известно под различни имена. В конкретния случай използваме буддийския термин за минаване отвъд ума, навлизане в тишина, и това е просветление.
В историята Буда е дал прекрасен пример за това как човек може да постигне просветление. Първо, като малък е разбрал 4 неща, които са му променили тотално живота и те са били скривани от него, защото баща му е искал да го прави цар, да политик, нали, да ръководи държавите. И не му е казвал за духовния път и го обграждал с красиви жени, с красива храна, всичко наоколо било красиво, било е като в рая. Обаче Буда поискал да види своя народ и е казал: татко, искам да изляза от двореца и да видя как живеят нашите поданици, да се срещна с тях. Баща му е казал: добре, като предварително всичко е подготвило, изчистил улице, така. Обаче Буда бил със своя кочияш и в един ъгъл на една уличка е видял един болен човек и е питал: ама този човек какъв е? И кочияша му казал: този е болен. Буда помислил и питал: ама аз също ли мога да се разболя? Той казал: не само вие, ами всички хора могат да се разболят. По-късно е видял един доста възрастен, пригърбен човек с бастун и го питал: ами този защо изглежда така? Ами кочияша казал: ами това е възрастен човек. Всички остаряват. Не само се разболяват, ами остаряват хората. Буда казал: значи и аз ще остарея. Отговорът бил: да. По-късно далечината видял една процесия. Погребвали някакъв човек и отивали към мястото, където ще го погребат. Буда питал: ами този човек е умрял. Напуснал тялото. Буда помислил и казал: значи аз ще умра. Да, и вие ще умрете. И четвъртият човек, който му е направил силно впечатление, е бил един различаващ се от всички други хора, облечен в оранжево, бил е монах, който се отрекал от света. И питал: ами този какъв е? Ами това е монах, това е човек, който медитира, който е решил да постигне просветление и да се отърве от нещастието. Още същата вечер Буда взел един кон и избягал от двореца, напуснал двореца. Имала е жена красива, деца, дете, въпреки това е напуснал. Защото още на младения осъзнал това, което прочетахме в книгата, че освен просветлението, нищо друго не може да вземем след смъртта. По-точно просветлението и медитацията. Без просветление, без медитация по-точно, просветление много трудно може да достигнем. За мен има две крачки. Първата крачка е молитва. Почваме да се молим, да искаме да ни простят греховете или нещата, които сме направили и смятаме, че са неправилни. Да искаме милост, прошка. И следващата крачка – медитацията. Това е всъщност и нещо, което достигат православните монаси. И в миналото имало в България сикасти, в Балканите, в Богомилие имало. До ден днешен в Атон монасите са се отделили и през целия ден поне така се смята, че се молят. И всъщност, според мен, дълбоката молитва лека по лека докарва състоянието ни до релаксация и до навлизане навътре и до медитация. За мен молитвата и медитацията не са две различни неща. Когато човек се моли, той говори с божественото съзнание. Когато медитира, мълчи, божественото съзнание му говори или му изпраща някакви послания. Но няма противоречие. За мен според мен няма разлика между това да си православен монах или йога аскет. Ако ти си истински искрен в своята молитва, в своята практика, и двамата ще достигнат до едно и също нещо. И затова няма противоречие между православие и йога. На външен план има, на вътрешен план и двете учения водят до едно и също нещо. И разбира се, аз съм се натъжавал, когато виждам, че много трудно се разбират различните духовни традиции и
Не е задължително да се обединяват, въпросът е да имат нормално отношение, не да се критикуват, ами да си гледат в своята паничка. Много лесно да гледаш в паницата на другия и да го критикуваш, без да гледаш ти какво едеш. Не се знае, може да отрова. По-добре да си съзнателен за това, което ти правиш, а пък други си да ги оставиш на мира и да не се занимаваш с тях, да не ги критикуваш. Напротив, изпрати една положителна мисъл, бъди добър, опитай се да не критикуваш. Това е така международен спорт, критиката. Гуру се шегуваше като кажеш, че всички са от едно племе, племето на мранкачи, защото има племе апачи, ама съвременните са племето на мранкачите. И всъщност кой мрънка, кой се оплаква, това е егото. Ако ние имаме смирение, ако имаме търпение, няма да се оплакваме. Ако се оплакваме и критикуваме, това е егото. Ума винаги е съдия и той критикува и отсъжда. Това е така и винаги разделя. Докато основното учение, нали, като цвета на ведите, това е Адвайта Веданта, не е дуалността. Самадхи е същото нещо. Сигурно сте чували, че първият, който говори за това, че има общи корени между български език и санскрит, това е Георги Сава Раковски. Той е бащата на революцията в България, обаче това е само една малка част от неговата дейност. Той го нарича санскрит. Да, той даже има тълкование за езика, санскрит, сам се изкрил. Раковски всъщност е свързан много с дервишките ордени по това време. Е имал приятели суфи, е живял. Той само описва в поемата си Горски скитник, че е пътник, че е живял в ашрам на дервиши, на суфи. И между другото, може би той е първият европеец, който чете Бхагавад Гита на санскрит в Франция, в Националната библиотека. И това е една личност, която, нали, освен на революционната дейност, е направила изключително много за духовното развитие на хората. 32 училища в Индия носят неговото име. Да, точно така. И оттам, ако разгледаме думата самади и я разделим на две, на три по-точно, първото е сам, което на български е сам. Частичката А е отрицание. Ди, това е две. Ди, две, едно. Значи сам, ди означава едно без две. Значи, обяснявайки го с език, самадхи означава напълно отсъствие на разделение. Ако влезем в това състояние, изпитваме тотално единство с всичко и в същото време не губим своето самосъзнание. Това е като капката вода, която влезе в океана. Тя става част от океана, но в същото време е и капка. И те са едно. Затова и душата и Бог не са нещо различно, а те са едно. Душата, нашата божествената искра и божественото, което е около нас, не е различно. Едно е. Както, например, бижутата. Да, или примерно бижутата. Имаме пръстен, златен и имаме златна обица. Те са различни, обаче метала е един и същ. Злато е. И всъщност всичките духовни практики водят до това да преживеем това състояние на единство, на неразделеност, на Адвайта. Адвайта Веданта, нали? Учението за недвойствеността. Когато преживеем отговора на въпроса кой съм аз, когато преживеем това единство, оттам нататък няма нужда някой да ни казва, че трябва да сме морални, да следваме принципи, да бъдем добри. Самото преживяване ще ни накара да го правиме, защото ще сме разбрали, че този, който стои срещу мене, не е различен от мен. Ами, всъщност, че това съм аз и той е аз. И оттам ще излязат всички, ще се промени всичко на света. Ще спрат разделенията, ще спрат войните, ще спрат семейните войни. Абсолютно всички разделения ще се променят. Обаче, Гуру казва, че всъщност процеса е
на просветлението е индивидуален процес. Той не е нещо общо, нали? Не е квантов преход, нали? Всички изведнъж ще събудим просветлени ангели. Напротив, всеки трябва да отделя доста голяма част от живота си за практика, за садана. И тая книга се казва така, Садхана, и това ми е една от любимите книги на Гуру, защото има много конкретни съвети, различни духовни практики, най-вече свързани с йога, много за дишане, различни практики. И всъщност, благодарение на тези практики, ако не е писано, може да получим просветление. Ако не, те няма да са излишни, защото всичко, което сме натрупали в нашия живот като духовна дисциплина, тя остава в следващите животи. Ако сега не получим просветление, ако следващия живот, последващия, след 5 живота има шанс. Ама ако не сме практикували предните животи, на 5-тия живот няма как да го постигнем това просветление. Затова от тук дисциплина, тапас, вътрешно горене, защото в крайна сметка наистина ще отидем и нищо няма да вземем от живота си. Само просветлението и медитацията, това е което ще вземем. А пък не се знае, може още утре да паднем някъде и да се заминем. Не се знае кога ще стане това нещо. Тъй, че всяка една секунда, всяка една минута е важна в нашия живот. И аз много се радвам, че има такъв ден на йога. Особено днеска е слънцестоението, нали, най-дългия ден, най-много слънчева енергия има, най-много. Да, за мен слънцето е любов, нали, това е топлина, оттам идва живота. А пък имаме, нали, знаете тая традиция, че се посреща слънцето и в йога, и в бялото братство, учителя донася тая традиция и след това тя се разпространява по цяла Европа, благодарение на Никола Иванов, да се посреща слънцето, да се гледа в слънцето сутрин и вечер също. Обаче, това е външното слънце, ама имаме едно вътрешно слънце. Тук в центъра на гърдите, като кажеш кой е аз ли, на мене ли говориш, съзнателно, несъзнателно си слагаме ръката тук. Не си я слагаме тук. Кой е аз ли? Тук. Значи тук. Жените също, като видят нещо красиво, нали, ахват и си слагат ръцете тук на гърдите. Значи тук този център е много важен на днешната епоха. Той винаги е бил важен, но особено сега, епохата на сърцето, анахата, това е центъра, анахата, неударен. Значи неударена означава. И от тук идва ом, вибрацията ом. Има ом, който е външен, като го пееме, нали? Обаче човек, когато почне да практикува йога, има шанс да започне да усеща тази вибрация вътре в себе си. Ом. Това, нали, не е само така по книгите, нали? Това хората, древните риши са го открили вътре в себе си. И те всички мантри, които по-късно ще пеем, нали, към по-късно края на събирането ще има киртан, нали, ще пеем един час мантри. Всички тези мантри, древните риши са медитирали и са ги чували вътре в себе си и след това са ги дали на хората. И всъщност мантрите са състояние на съзнанието, които чрез звука стигат до хората и ние, когато ги пееме, се свързваме с тези висши състояния на съзнанието, тези висши нива, от които са дошли мантрите. Това е процеса, нали, на мантрите. И не само. Примерно тези молитвите на учителя Петър Дънов, има един молитвеник, изкарани от неговото слово молитви. Също моето преживяване беше, че това са състояния на съзнанието, в които учителя е достигнал и след това ги е трансформирал в текст. И когато ние четем този текст, ама искрено, нали, сърцато, може да се свържем с мястото, откъде са дошли и даже могат да се реализират в живота ни. Те молитви на учителя може да се сбъднат в живота ни. Просто буквално може да се сбъднат в живота ни. Аз, нали, горещо ги препоръчвам. И не правя разлика между йога и учителя Петър Дънов. Има хора, които говорят, не, учителя е казал йога е инволюционно. Не е вярно. Ако учителя нещо е говорил за старата йога, съм съгласен. Знаете, в Индия до ден днешен има хора, които стоят с години с дигната ръка, примерно. Или някой гледа слънцето 10 години. Или си дигнал крака, нали. Това е старата йога, която, нали, сега в днешния живот не може да стоим по цял ден. Имаме семейства, работа. Да, и те изсъхват даже ръцете. Това е малко като
това е старата йога. Ако нещо е говорил за старата йога, съм съгласен. Ама на други места в неговите беседи казва, науката за дишане е голяма наука, която е развита и изследвана от йогите. На друго място казва, Кришна и Христос са едно. Само това изречение да вземем, Кришна дава йога на човечеството. Той говори за различни видове йоги, нали? За раджа йога, за карма йога, говори за различни видове йоги. И учителят го казва, Кришна и Христос са едно, което какво означава, че той не отрича йога, обратното. Той казва, че Кришна и Христос са едно. Така че, нали, това разделение, още един път, нали, се връщам, ако човек се задълбочи, ще разбере, че не е точно така, както някои ученици го представят. Поздрава на учителя Бениса Дуно, ако отидете на Рилските езера, август месец, хората се поздравяват, дигат си едната ръка и казват светъл ден. Това е официалният поздрав, който идва от учителя. И Сатя ще каже, в Индия садхутата какво казват? Стоят, дигната десна ръка и благославят хората. Това е поздрава в Индия, на всички йоги. Един и същ поздрав. Един и същ поздрав. Мога да те питам нещо, защото си на тази тема за учителя. В каква житейска ситуация беше или как стигна до Рила, където се срещна с това? О, да. Ами просто предната година седнах една вечер на брега на морето, под нощното небе и почнах да си задавам разни въпроси. Почнах да се питам какъв е смисъл на моя живот, тъй като, нали, смятах, че има милиарди хора на планетата и те всички са направили всичко, всяко едно нещо, което ти може да се замислиш, някой вече го е направил. Тогава моето желание беше да направя аз нещо, което никой друг да не го е направил, за да видя смисъл в съществуването ми. Това тогава така си мисля. И много искрено се помолих нещо да се случи. Всъщност си задавах трите въпроса: кой съм аз, откъде идвам и на къде отивам. И по-късно в репортаж по БНТ видях празника на Рилските езера. И казах, отивам там, нали? И следващата година, лятото, отидах за първи път на Рилските езера, сам без никой да познавам. И там имаше семинар, свързан с различни духовни практики, както днеска, нали? И там всъщност за първи път видях моят учител, той изнасяше. Търсих. О, да, търсих, да. Тази история, която разказа за забравих името в морската градина. Да. Той ли е търсил? О, да, той е търсил, преди да срещне учителя, всъщност е чел много книги. Той е бил на 17 години, има огромна библиотека и майка му даже се притеснява, че ще му стане нещо, защото цял ден е четял. Има огромна библиотека. Защото, нали, има тая максима, точно, когато ученика е готов, ще намери учителя. И аз сега стоя и се питам, викам, брей, аз мисля, че съм готова да се появи този учител. И сега като ми говориш, си викам, чакай малко, никакъв шанс учителя да слезе, трябва ти да го намериш. Тоест ти в своето търсене, в някакъв момент той ще изкочи на пътите. Така ли? Това е взаимен процес. Руми казва, това, което търсиш, ще търси то тебе. Има едно изречение. Защото ми е много интересно, ето ти казва, този в друг живот, към сега може да не е в този живот. Трябва да ходя в Индия, трябва да ходя някъде. Точно това, че аз съм щастлив, че не съм ходил в Индия, пък открих своя духовен учител в България. Да, защото и то с много други духовни практики съм се срещал, които съм ги намерил в България и съм много голям щастливец от тази гледна точка. Но иначе да, виж, аз когато го срещнах, да, той ме привлече и бях изключително впечатлен, но тогава имах сънища с духовни учители и си смятах, че че той е моят духовен учител, той, който видях в съня, той, който дава агньога. Има едно духовно учение на Николай Рьорих и Елена Рьорих, те записват 14 книги и в Русия това е известно както учителя в България. Да. И всъщност четях тези книги тогава и имах видение с този учител, който е дал тези книги. Сън. И си бях го приел като мой учител. И когато срещнах Кану, да, изключително силно впечатление ми направи, обаче си смятах, че този учител, който съм видял на съня, е мой учител. И после 10 години ходих при него на практики
докато чак на 9-та година всъщност го приех истински. Преди това съм го слушал какво казва, гледал го, дали ще седне правилно, дали ще каже нещо грешно. Просто бях абсолютен полицай. И чак след 9 години, когато разбрах, че той е знаел за това, че аз съм го следял, нали, толкова много се засрамих. Толкова много неудобно ми стана, нали. Обаче, ето. Това, което казваш ти, много интересно, нали, има един момент, в който се казва, че учителя изпитва ученика и ученика изпитва учителя, нали? То е един двустранен процес, докато се съберат, докато се намерят. Тоест, че може да имаш негативна реакция също. Може, да. Може, защото имаме много неща вътре в себе си, които самите ние не ги знаем. И обикновено учителя провокира тези неща да излязат от тебе. Все едно като една невидима кука, и той ги изкара от тебе. И когато те почнат да излизат от тебе, почват да го атакуват с него, защото знае, че по този начин те освобождава, а пък те искат да са в тебе, да те тормозят. И всъщност учителя предизвиква реакции най-различни в ученика. Той му усилва както добрите качества, така и негативните. По друг начин. Това е добре, защото съм имала някакви преживявания, да знам как да ги разчитам. Да. Обаче от друга страна има една история с Миларепа, който е намерил учител и много стриктно го е следвал. И толкова е навлязъл в практиката, че така има една история с него, трябва да премине през една река. И просто вървял по реката като Христос във водата, в морето, нали? И преминал реката. И когато учителя му разбрал, си казал, той що мой ученик мина реката, какво мога и аз ще мина тая река. И стъпал и потънал. Така че понякога учителя, нали, едно... И ние му натискаме бутони. Не само, понякога ученика може да не знае някои неща в себе си всъщност. И да бъде по-напреднал от този, който е решил, че е неговият учител. Обаче обикновено, когато ученикът е готов, учителя му се изявява. Не преди това. Той няма достатъчното съзнание да преживее. Да не го видиш. Да, има история примерно с Арджуна и Кришна на бойното поле, когато Арджуна му дава, нали, учението, Бхагавад-гита. Кришна му се явява в своята трансцендентална форма. Когато Арджуна го видял, той било някакъв абсолютен шок за него, е казал, не искам да го виждам, той просто не може да оцелееш. И примерно има една история документирана, има един известен руски светец, Свети Сергий Радонежки. Това е нещо както нашия Иван Рилски. За руснаците Свети Сергий е както и нашия Иван Рилски. Аз имам такава икона, останала от прабаба ми. Дева Мария се явява на Свети Сергий. Дева Мария стои, Свети Сергий стои и до него припаднал един от неговите монаси. От тая силна енергия, която носят тези велики духове със себе си. Така че ти първо трябва да трансформираш себе си, да дигнеш вибрационното си ниво, нали, казвам по някакъв начин, за да можеш да устоиш, да приемеш тези енергии. И затова се казва, че Христос е като връзка между трансформатор, между божественото, между бащата и хората. Затова се казва, че Христос е като една врата. Самото разпознаване как се случва? Това е въпрос на вътрешно дълбоко усещане. Много силно дълбоко усещане. Понякога може да не го познаеш. Аз когато се срещнах с моят учител, да, изключително много ми направи впечатление, но си мислех, че е просто напреднал адепт. Но не е мой духовен учител. След 9 години чак тогава осъзнах, че това е бил мой духовен учител и през всичко това време той по невидим начин, по някакъв начин ме е напъсвал, без аз дори да го разбирам, макар че съм имал сънища. Един път ми се яви в сън и вика, не медитираш. Не живеехме заедно. Той живееше в Пловдив, аз живеех във Варна тогава. И една вечер се виждахме само летата в началото, само на Рила сме се виждали. По-късно вече в София бяхме 4-5 години заедно, по 3 пъти в седмица практика, яко. 8 часа почваме до 3-4 сутринта. Всяка седмица по 3 пъти. Мантри, суфи практики. И гуру всъщност казваше, че медитацията не е толкова лесна. Тя от една страна е най-лесна, защото стоиш и нищо не правиш, просто стоиш и нищо не правиш. От друга страна е много трудна,
да можеш да отидеш отвъд ума, защото мислите ни пречат. Имаме усещане, емоции, мисли. И оттам той казваше, вие затваряте очи, обаче не медитирате. Вътре в вас има гущери, змии, искат да излизат, ръмжат. Просто тези неща вътре в нас не ни помагат, не ни позволяват да медитираме, да ни се успокои ума. И затова има практика. Има хата йога, има релаксация, има дълбоко дишане, пранаяма и други техники. Нали. Има различни практики, които те водят към медитацията. Обаче медитацията не може веднага да се случи. Не може да станеш, не става. Трябва предварително пречистване на енергийните тела, на физическото тяло, нали, има крии в йога. И лека по лека това се случва постепенно. Имаш ли мнение върху така наречения феномен, не знам на български точно как е, духовно прескачане, spiritual bypass? Който какво иска да каже? Което означава, че нали, веднъж когато се докосне на тези трансцендентални усещания, измерения и така нататък, всъщност прескачаме, преминавайки там, ние не обръщаме внимание на собствения си живот, на собствените си емоции, това, което се случва вътре в нас. И отиваме някъде, за което още не сме готови, на място, на което още не сме готови. И в някакъв момент това нещо ни настига. И всъщност ние установяваме, че не сме там, където си мислим, че сме. Вижте, аз мога нали, да докосна тази тема, като кажа, че шаманите, примерно в Перу, там е едно такова друго духовно учение, което си е тяхната традиция. Там се правят церемонии, взимат се растения на силата, нали, пият се различни билки, които са най-силните билки на планетата. Всъщност, чрез една такава церемония, човек може да отиде на място, където не е готов, за което ти говориш. Не че е лошо. Напротив, аз съм срещал хора, които всъщност след една такава церемония, те са били светски хора. Отиват на такава церемония, сега е много модерно, между другото, в западния свят да се правят. Отиват на такава церемония и това, което преживяват, толкова много ги трогва, толкова много нещо докосва вътре в тях, че те почват оттам нататък, те тръгват по духовния път. Дали ще е йога, или будизъм, или дзен будизъм, или суфи, те тръгват оттам нататък по този път и всъщност това, което са преживяли, е било хубаво, полезно за тях, защото им е отворило съзнанието. От тук вече ролята на шамана, дали той ще бъде достатъчно на ниво, да направи така, че това, което видиш, да не ти повлияе лошо, ако не си готов за него, а напротив, да ти помогне в живота. Много е важен шамана. Шамана или в случая духовният учител, гуру, нали? Защото той вече е бил там и знае. Да, то е едно и също, дали го наричаш шаман или гуру. За индианците това е гуру, е шамана, нали? Ако говорим на североамериканците. Перуанците също, нали? Между другото, заговаряйки за тая тема, нали? Всъщност Латинска Америка и Северна Америка, там също има духовни учения. И сега, последните десетилетия, шаманите между двете Америки се обединяват. И казват, че орела и кондора, това са двете птици символ на Северна и Южна Америка и на шаманството в двете Америки, се обединяват. Значи шамана казва, орела и кондора сега са заедно летят. Не са нещо един срещу друг, а обратното. И всъщност това е още един признак на това, че в днешната епоха духовните учения се обединяват. Той на шаманите им писна, нали, белите изрязват гората в Амазония, там е не знам колко процента, 20% от кислорода идва от Амазонка. Другите са лагери. Да, и масово се изрязват дърветата там, за да се сеят монокултури. И на шаманите им писна и затова не случайно тези церемонии започват да стават популярни и на Запад. Нали? Винаги има комерциално, има и нещо искрено. Нали? Всяка популяризация води до комерциализация, обаче има истински хора, има истински шамани, които наистина вършат работа. Аз имах щастието да се срещна с такъв шамански учител, нали, Дон Хосе, който всъщност е представител на тези традиции. И пак го срещнах в България, затова нали, нито в Индия ходих, нито в Латинска Америка се срещна с такива личности. И там всъщност се правят vision quest, ако
Това е 4 дена, 4 поредни години. Има различни традиции, но обикновено са така. 4 дена отиваш в гората, без храна и без вода, да пиеш вода. Това е голяма аскеза, за да намериш своята визия. Значи, Vision Quest се казва, търсене на визия, или един вид да се докоснеш до просветлението, или поне да имаш някакво озарение. Нали? В дзен будизма това го наричат хеншу или сатори, значи като нива към просветлението, но нали, моменти, когато ти се отваря съзнанието и тогава почваш да разбираш много повече, отколкото в обичайното съзнание, и да разбираш и за себе си, и за това, което е около тебе. И точно в такива моменти човек се пречиства. Нещо се случва и той се освобождава от неща, които стоят в нашето подсъзнание. И ако ние не правим духовни практики, те си стоят там и ни пречат на живота, на медитацията. И всъщност Vision Quest е също един начин да вървим към просветлението, макар че там по друг начин се нарича. Нали? И на последния ми Vision Quest, това е 4-та година вече, 4 години, че стоиш в гората. Но има хора, които се грижат, нали? Ти не си сам, те са на друго място, не ги виждаш, но те се грижат за тебе, нали? Мислено се хранят за тебе, пият вода, защото много трудно, на мен за храната ми беше, нямах проблеми, нали, да нямам, обаче водата е много трудно да не пиеш вода. И също тези хора, те са поддържаш екип, те ти помагат. И накрая се правят церемонии. Vision Quest продължава 13 дена, то не е 4 дена само, то е 13 дена различни. То е духовно учение цяло, както в йога традицията. И накрая, последния Vision Quest, последната церемония, като тръгна, имах видение на това, че съм все едно като един орел, който лети над мястото, където се провежда Vision Quest. То е една гориста местност. И всъщност виждаше, той орел виждаше всички хора какво правят в този момент. Нали, виждаше някой нещо да сече дърва, друг се поддържа огъня, трети носи вода, четвърти си говори. И всички тези хора той ги виждаше по едно и също време какво правят. И всъщност нали, там имах прозрение, че това учение се нарича червения път, Камино Рохо, червения път. Нали? С тези Vision Quest, имате маскали, парни бани се правят там. И всъщност, че няма разлика между Адвайта Веданта на йога, нали, на ведите на Индия и Камино Рохо, червения път, който идва от Латинска Америка. Защото всъщност нали, тая визия с орела ми показва, че тези хора, те не са разделени, те правят различни дейности, обаче всички те допринесаха и помогнаха да направим Vision Quest. Те бяха като един различни клетки, които работиха в една посока да се случи това, което се случи. И тогава ги видях като едно цяло, не като отделни хора. А и орела, като си нависоко, ти виждаш отгоре нещата, виждаш не фрагменти, както аз сега виждам един, двама, трима човека. Ако съм на дървото, ще видя всички, ще не видя всички, нали? И всъщност това беше, нали, визията, че още един път ми се потвърди, че всички сме едно. Нали? И Ванга, между другото, е казвала, много често е повтаряла, всички сме едно, всички сме едно. И затова смятам, че молитвата, медитацията и това да се питаме кой съм аз, като три стълба или като три такива стъпала, които ни водят към изживяване на истината, изживяване на това кой съм аз наистина, нали, в действителност, защото нали, аз имам име, имам биография, еди какъв си, нали, знае някакви външни неща и това е личността. Обаче отвъд личността имаме душа, имаме и дух. И всъщност, като медитираме, почваме да изчистваме подсъзнанието си и се свързваме с духовното си сърце. Затова тази медитация, която нали, тя идва всъщност от Шричин, мой учителя на мой учител, е да се концентрираш в центъра на гърдите, тук. Просто се концентрираш в центъра на гърдите и наблюдаваш. Дишаш и наблюдаваш какво се случва. И в един момент, ако успеем наистина да се концентрираме тук в центъра на гърдите на дишането,
започваме да навлизаме в сферата на сърцето. А сферата на сърцето е различна от сферата на ума. Ума също е важен, ние не бива да отричаме ума. Въпросът е кой се проявява чрез ума. Дали енергията на сърцето ни, интуицията, или енергията на егото. Нали? Това е като тези двата вълка. Нали? Всъщност, индианската традиция, нали, Камино Рохо казва, че човек трябва от ума да влезе в сърцето и след това от сърцето да влезе в ума. Гуру казваше, когато почнем да медитираме на сърцето, дълго време, с години наред, сърцето лека по лека почва да се отваря като един лотос, като едно цвете, по-малко се отваря. Защото то е много нежно, като едно бебенце, което живее в нас. И всеки един от нас има едно бебенце, не са само жените, и мъжете го имат това. Въпросът е да го почувстват. Това бебенце е много нежно. Ние живеем в много груб свят, особено днешната епоха на Кали юга, на смяна на епохите към Сати юга. Много е груб света, нали? Самите ние сме загрубяли доста. И когато почнем да отваряме сърцето, тази сърдечна енергия на Анахата чакра, енергията на любовта, лека по лека се издига и започва да трансформира ума. Това е тайната на медитацията, че медитацията в сърцето отваря сърцето и енергията на ума, енергията на сърцето започва да трансформира ума. И това е естественият начин да трансформираме ума. Много пъти ние се опитваме да трансформираме ума чрез ума. Това няма как да стане. Истинската медитация няма мисли в нея, няма чувства, няма емоции. Истинската медитация е отвъд всички тези емоции, усещания, мисли. Да отидем отвъд ума, да влезем в състояние, ще го нарича неум, нали, използва тази дума, неум, нали, значи неум. И ако може да влезем в сърцето, тогава ще може да влезем в това състояние на неум. Като влезем в това състояние на неум, колкото по-често навлизаме в тези състояния, толкова по-често ние се пречистваме. Започваме да пречистваме подсъзнанието. Почват да излизат най-различни неща, почваме да плачем или да се смееме. Между другото, дзен е роден от смеха. Може би ще ви разкажа една история, свързана с дзен и Буда, и с това ще приключа. Аз не знам колко време ми е още. Сега е 45. По времето на Буда има много ученици. Около 500 човека и Буда е стоял на едно място и те са се събирали около него и знаели с определено време, че ще изнесе проповед. И всъщност сегашните, нали, сутрите на Буда са това, което Буда е говорил. Както и Петър Дънов има беседи, които сега са останали в книги. Също нещо. И от тези многото ученици имал един, който се казва Маха Кашапа, който е щял под едно дърво, отделен от другите ученици. И бил много интровертен, не е общувал така, бил е специфичен. И Буда поредния ден излиза, обаче сяда и всички са смятали, че ще почне да говори за нещо. А той просто седнал, затворил очи, почнал да медитира и се усмихвал. И след известно време отворил очи и пред него имал един лотос, посегнал с ръка, дигнал лотоса и се усмихнал. И в този момент Маха Кашапа, как се стоял мирно и който никога не е говорил много или високо, почнал да се смее. Ха-ха-ха-ха, нали? Много силно и гръмко. Няма ли време? И бил толкова силен смях, че даже почнал да заразява и другите около него. И всички били в шок. Той е човек, който почти никога не говори с никой, много интровертен, изведнъж се смее, просто не можа да повярва, че може да се случи такова нещо. И в този момент Маха Кашапа получил своето просветление. И усетил, че Буда му е предал нещо не чрез думите, не чрез словото, а по друг начин, по вътрешен невидим начин, от сърце към сърце.
И всъщност Маха Кашапа е първия дзен патриарх. По този начин се ражда дзен будизма, който се ражда в Индия, после отива в Китай и там става чан будизъм, а от Китай отива в Япония и там става дзен. Но истинското име всъщност за дзен е Тхян. Тхян означава медитация. И се трансформира просто. Станала чан, после става дзен. Обаче идва от медитация. И по този начин Маха Кашапа всъщност е бил единственият от всички ученици, който е бил готов да приеме учението не чрез думи, а по друг начин. Ама преди това дълго време е медитирал. Влагал усилил е, бил е до Буда, служил е. Затова в много ашрами, аз примерно съм се срещал с Ама, той знае сигурно Ама, в Индия. До ден днешен това е като новата майка Тереза, тя прегръща хората. Ходи и прегръща хора. Стотици хиляди. Аз съм бил в Испания и в Германия. Пред мене прегръщаше 24 часа. Има два потока с хора. Кажи ми като се случи. Ние чакат се върне, имаш 15 минути. Добре. Прегръща хората и има от едната страна, от другата, тя не има такива големи зали, спортни зали. От едната, от другата страна чакат хора и лека се придвижват лека по лека към нея. И като те прегърне, ти казва нещо на ухо и някаква дума ти казва, която е само за тебе. Специално. Но тръгнах от там, че всъщност нейните ученици, като ги видиш там, те по 24 часа почти работят. Нали, някои са в кухнята, други там продават разни неща, сувенири, инсенс, както този магазин. Чистят. И като се отиде в някой ашрам, нали, примерно не само в Индия, в дзен ашрамите, там много работиш. Що работиш? За да можеш да усмириш егото си. Първата крачка е това. Когато има един суфи учител, казва се Юнус Емре, той е живял в тогавашната Селджукска империя, сега е Турция. Но това е преди Османската империя още. Отишъл при един суфи учител и е казал: да, искам да ми дадеш светлината, нали? Защото първият път като отишъл да иска брашно. И учителя му казал: добре, аз мога да ти дам брашно, ама избери. Мога да ти дам брашно, мога да ти дам и светлина. Кое искаш ти? И той не се интересува от такива неща. Казал: бе, искам брашното, защото селените са гладни. Те са го изпратили при шейха да отиде да вземе брашно. И по средата на пътя на връщане ви се казал: бе, той ми предложи светлина, аз толкова не съм тупов. Да се върна, нали, искам светлина. Като се върнал, му казал: можеше да ти я дам, ама сега вече аз не мога да ти я дам. Ще отидеш при друг, при Таптук Емре, той ще даде светлината. И отишъл при друг учител, Суфи шейх. И Суфи шейха му казал: ти няма да практикуваш с другите. Твоята работа е от тук нататък да цепиш дърва в гората и да носиш. Защото така се отоплявали хората, той до ден днешен. И години наред той не е правил тези практики в началото като другите, ами ходил да цепи дърва. Обаче имал такава любов към учителя си, че всяко едно дърво, което намери в гората, не е рязал живи дървета, ами естествено, че сухи дървета е носил, го е гледал дали е право. И го питали: бе, нали, тези дървета са такива много образцови, за да ги носиш. Нали? Той е казал: в текито криво дърво аз няма да вкарам. Нали? Като почет за учителя си. По такъв начин има и дзен истории, дето отиват хора, които искат да станат монаси, да тръгнат по духовния път, чукат на вратата, никой не му отваря. Сяда да медитира. Стои един ден, втори, трети ден, четвърти ден, на петия ден отваря се вратата и някой идва с едно ведро и му излива вода. То е студено, това е горе в планината, нали, в Китай. Той продължава да стои, накрая учителя отваря вратата и казва: ела, мина изпитанието един. Ама това е само първото изпитание. После има много изпитания. Гуру казва, че изпитанията са до последния ни дъх. Всеки един момент може да има изпитания. Затова да не си мислим, че сме много напреднали.
Сичин мой казва: аз съм вечният ученик. Вечният ученик на мира. Така казва. Един журналист са го питали: какво ще кажеш за твоите ученици, нали, тук имаш ученици? И той казал: аз нямам ученици. И журналистът, нали, се очудил, му казал: бе, как няма, има 1000 човека тук, нали? Сичин мой живял в Ню Йорк, там на един тенис корт са се събирали, иначе от Индия. И той казал: тези, които виждаш тук, не са мои ученици. Те са ученици на Всевишния. Дори Шричин мой е внимавал, нали, не се изтъквал като гуру, е казал: това не са мои ученици, това са ученици на Всевишния. И гуру казваше: учителите са като по-големите братя. Учениците са като по-малките братя. По-големите братя водят по-малките братя да открият бащата. Това исках да споделя с вас. Благодаря и, че ме изслушахте, защото има една история с Руми, дето почнал да говори, нали сте чували за поета Руми, който всъщност е живял по едно и също време с този Юнус Емре, за който говорих. Те са се срещали даже. И Руми той обичал да говори много, той е бил вдъхновен, стиховете му се идвали, когато се върти, нали, не е така интелектуално, ми отвътре, от сърцето му идва всичко. Един ден почнал да говори, ама говорил цял ден. И те, които са били наоколо, те се казали: аз отивам, имам жена, имам работа, и са си тръгнали. По едно време Руми се огледало и само кучета са останали около него. И казва: благодаря, нали, но поне вие ме слушате. Ще благодаря, че ме слушахте. Исках само да питам, когато се медитира за сърцето, мисълта за него, концентрацията в самото сърце, не е ли мисъл и трябва да я махнем? Точно там това не е концентрация, че се концентрираме на този участък от нашето тяло, обаче обикновено мисълта ни ходи някъде, тя тръгва. Не само, че това, че се концентрираме тук е добре, защото концентрацията всъщност предхожда медитацията. Това е задължителна крачка, ти да имаш концентрация, за да влезеш в медитация. Вече е добре, зависи на какво ще се концентрираш. И хубаво, че имаме дишане. Когато ума ни отиде някъде, той много често отива винаги, дишането ни помага да се върнем обратно тук. Затова дишането е като благословие, не само, защото като не дишаме, няма да сме живи. Ама забравяме за дишането, нали? Хората дишат много плитко и оттам много болести идват. Дишането ни помага. Затова се концентрираме в сърцето и на дишането. И се опитваме да усетим тук какво ще се случи. Може да влезем в духовната сфера на сърцето и това е един друг свят на мир, спокойствие, блаженство. И това е истина. Не са само думи. Човек може да го преживее. Да. Че той се някакво буди и това не можа да разбере, или той се трансформира. Да, за това говорих с тази история с Маха Кашапа, също когато се е почнало да се смее, всъщност по време на своето преживяване, почнало да се смее. Отвътре му излязла огромна радост и щастие. И в този случай е щастливия Буда. Да. И той се трансформира примерно защото имаше много статуи на Буда. Има един Буда, който е известен с това, че е обикалял, е размилал хората. Отива на един пазар и почва да се смее и заразява всички с този смях около себе. Да. И видяхме, че той е златен, така се едно шкембенци, щастливия Буда. Казахме, че това бил щастливия Буда. Има реално такава личност. Не и там ще изпълним. Не и там има щастие, там ще изпълним. Иначе в 5:30 ви чакам горе. Имате интерес. Да. В залата.